Триврачански клуба ще получат финансиране през 2017 година по програмата «Спорт за деца» в детските градини на Министерството на младеща и спорта. Общият брой на одобрените проекти по нея за страната е 60 на стойност 200 000 лева. Пет детски градини във Враца ще има занимания по лека атлетика. Атлетически клуб Враца ще организира тренировки в детска градина Люляк и детска градина Славейче от 1 март до 30 юни и от 14 септември до 15 декември. За целта ще получи 3600 лева. Спортен клуб Олимпия Враца ще провежда занимания в детска градина Вълшебница и ОДЗ Бразичка от 1 март до 31 май и от 10 септември до 15 декември. Отпуснатите от Министерството на младеща и спорта средства са в размер на 3300 лева. Атлетически клуб Павел Павлов пък получава 3100 лева за заниманията в детска градина Щастливо детство в периодите 1 март, 30 юни и 15 септември, 15 ноември.